каза за повишеното кръвно налягане, че това е може би симптом на нещо по-сериозно, което пък нашата медицина по-скоро се опитва да прикрие този симптом, отколкото да се обърне към реалния проблем. На какво може да е симптом повишеното кръвно налягане? Може ли това да е примерно на стрес и на паника атаки, нещо такова? Сега, стреса е една изключително обширна тема. Аз лично не обичам думата стрес. Тъй като първо тя не е българска, второ е много общо понятие и едва ли не като отидеш на лекар и той ти казва всичко ти е на нервна почва, всичко ти е на стресова основа и с това се приключва проблема. Точно тук ние отваряме тази огромна скоба, която наистина е огромна скоба и така наречения проблем с стреса е изключително сериозен бич така в нашия модерен живот. Естествено, високото кръвно също може да бъде причинено индиректно и директно от стреса. Всъщност, ако може да кажем какво точно е стреса, аз обичам да го наричам режим на оцеляване. Първо, за да човек наистина да се справи с стреса, първо трябва да разбере какво означава той. На първо място винаги идва разбирането за стреса. Няма как да се справиш с тези симптоми ние го наричаме тук при нас адреналинов дисбаланс, кортизолова резистентност, адреналинова умора. Те са много са симптомите за обозначаване, когато човек има проблем с стреса. Бърнаут, това, което наричат бърнаут, може да се каже също, че... Точно това бърнаут на английски означава прегаряне, изгаряне. Има така наречената адреналинова умора или адреналиново прегаряне. Буквално наистина това се случва, когато този дисбаланс в тялото стигне така своя крайен вариант. Чак тогава съвременната медицина го означава като проблем. Тогава наистина надбъбречните жлези или адреналиновите жлези се стопяват. Смятайте така, че надбъбречните жлези всъщност това е капацитета на човека за справяне с стресови ситуации. По-нататък ще видим и причините за това нещо. Тогава, разбира се, и капацитета за справяне с ежедневния стрес пада значително. Естествено, този термин бърнаут се наложи така напоследък. Той е може би крайната фаза на този дисбаланс, който ние наричаме. Сега, за да разберем наистина какво е стреса, първо трябва да разберем как работи наистина нашата нервна система. Всеки е чувал така наречените, сега много се наложи като модерен режим бой или бягство, режим почивка, възстановяване. Това всъщност са режимите на вегетативната нервна система или така наречената автономна нервна система. Защо първо се нарича автономна? Много е важно да вникнем тук в думите. Автономна, защото това е автопилота на човешкото тяло. Ние не можем да го контролираме, но то е огромна част от нас. Така наречената вегетативна нервна система има два дяла. Единият е симпатиков, другия парасимпатиков дял. Като симпатиковия дял е така наречения стрес. Режим бой или бягство. За по-кратко ще го наричаме режим на оцеляване. Защото точно това се случва. Когато ти си в този режим, реално тялото се подготвя за непосредствена опасност. То впряга ресурсите на тялото и ги насочва за краткосрочната ти защита. И естествено другия режим, който е контрарежим на симпатиковия, така наречения парасимпатиковия, ще го наричаме за кратко почивка и възстановяване, защото точно там в този режим трябва да е по-голямата част от нашето ежедневие. Режима на оцеляване е даден точно за това, да може човек да оцелява. Буквално вървиш в гората, виждаш мечка, тя див звяра, тя изкача срещу тебе, оттам се активира кортизола, страха, тръгваш да бягаш, мечката те настига, оттам активираш адреналина, за да страха изчезва и ти се сбиваш с мечката да си дадеш шанс. Тоест това е нещо много полезно, което е хубаво да го има. Разбира се. Значи това е част от много по-важната функция, защото за тялото е естествено първично оцеляването. Така че това другото нещо, което може би ще използвам повече е така наречените фабрични настройки. Всички сме чували за рептилски мозък, животински мозък или рептилски мозък. Това е малкият мозък, в който се помещава вегетативната или автономната нервна система. Точно това е вроденото чувство на оцеляване. Вродените емоции, които трябва, за да се справиш наистина стреса, голяма част от стреса е така наречения психосоматичен стрес. То е един от стълбовете на трикраката табуретка, както го наричаме. Психосоматичния, това са емоциите,
главно страха и гнева, които активират непосредствено кортизола и адреналина. Естествено, там е и биохимичния стрес. Това е какво вкарваме в тялото. Затова разбира се, правилното хранене е изключително важно за правилния баланс и справянето с стреса. И на трето място, много подценявано, това е опорно-двигателния стрес, който са пригодени да има движение. И когато прекарваме по-голямата част от деня си седнали зад волана, седнали в офиса, седнали пред телевизора, общо взето в седнало положение, това не е оптималният режим за тялото. Тялото издържа на огромни физически натоварвания, то е направено така, че да има изключително много движения в ежедневието. И когато ние лимитираме това нещо и спрем така с раздвижването на тялото, оттам естествено се получават проблеми по опорно-двигателния апарат, изкривявания, лордози, калцирания, ушипявания и така нататък, които комбинирани с останалите два аспекта от стреса, психосоматичния и биохимичния, естествено води до така наречената перфектна буря, в което се получават едни такива крайни състояния, които не са приятни за нас.